Знам колко обичате да гледате видеа с процеса на създаване на карикатурите ми, но в днешното видео реших да е малко по-различно и ще ви покажа един от премиум размерите 60 на 45 с едно страхотно качество, за което много благодаря на печатницата, с която работя. Та, ето как пристигат. Доста е голяма, не мога да я побера в кадър, но след малко ще ви я покажа. Отпечатани са на канава. Канавата всъщност е плат, върху който рисуват художниците. Платът е доста твърд, лакиране, за да се запазят цветовете във времето. Ето тук ще се опитам да я хвана цялата. Всичко се случва персонално, спрямо желанията на клиента, като тук историята е следната. Булката и младоженика съответно имат годишнина. По поръчка на клиентката, тя искаше всеки от участниците в карикатурата да бъде поставен там със своята работа, професия или хоби. По нейна идея измислихме и забавни псевдоними на всеки един от тях, понеже тя работи на каса в Жизел и тук имаме мис Жизел. Кумът на свой ред работи в СОТА и в ВИК, затова тук му сложихме един ключ, един кран до него и значката на СОТА, за да се знае, че той е пазача с водомера. Младоженика е кранист, тук можем да видим един кран и заварчик. И затова тук му измислихме текокрана. Кумата, само по името и може да разберем откъде идва любовта и към цветята. Затова тук я поставихме с една лейка и полива цветя. Малкият много обича багери, а неговата сестра обожава грима. Няма много място за фон, т.е. тъй като участници са много, но да поясня, нали, зад тях се вижда една планина, къщичката, която придава доста уют. Тук имаме едно дървче с рози, на което клиентката искаше да постави едно сърчице за винаги заедно. Със сигурност това ще бъде една доста красива картина, която събира част от техния живот и история. Искам да ми кажете в коментарите колко според вас струва тази картина. Оценете я и искам да обявите някаква цена, за да видя съпоставката между моята и вашата оценка за моя труд. Така, очаквам коментарите ви.